Вие сте с програмата на Радио Русе. В минутите на Клуб Работа. Добър ден, казвам на Пламен Атанасов. Здравейте! Добър ден! Темата, по която ви предлагам да говорим днес, са регионалните програми за заетост, още възможности на пазара на труда през 2014. Да. Всъщност, на едно от последните си заседания, Комисията по заетостта към Областния съвет за развитие обсъди постъпилите предложения за регионални програми за заетост, които да бъдат включени в Националния план за действие по заетостта през следващата година. Нека да припомним какво най-общо представляват тези програми. Да, има си съответните нормативни основания, които дават възможност и задължават именно Комисията по заетостта в качеството на регионален орган по заетостта да обсъди предложения за такива регионални програми за обучение и заетост, в случая за следващата 2014 година. Така, най-общо казано, Законът за насърчаване на заетостта, според него могат да се разработват и предлагат за финансиране и реализиране програми за увеличаване на заетостта, като в зависимост от териториалния обхват те могат да бъдат национални и регионални, и именно Комисията по заетостта е тази отговорна институция за тяхното разработване и реализиране. Мога да кажа, че се регламентира също точно, чия следва да е инициативата и какво могат да съдържат тези регионални програми. Чрез тях се конкретизират целите, приоритетите и така инструментите, както се казва, за провеждане на държавната политика по заетостта на местно ниво. Те съдържат мерки и проекти, съобразени с приоритетите на областна стратегия за развитие, на регионалните, на областните и общински планове за развитие, приоритетите, както казах, на държавата и така. А всъщност кои могат да са инициатори на тези програми? Областните и общинските администрации, социални партньори и други юридически лица, които предлагат нови инициативи и дейности за увеличаване на заетостта, съобразно, както казах, тези приоритети. Преди да съобщим за новите регионални програми и основните им направления и дейности, може ли накратко да информираме за резултатите от регионалните програми в област Русе през настоящата година, която изтича? Да, в област Русе съгласно утвърдените през 2013 година регионални програми включваха 4 общо проекта с общо 48 работни места. Те бяха за 6 месеца и са усвоени така още със стартирането на програмите, като когато едно безработно лице напусне или освободи дадено работно място, веднага към него това работно място се насочваше друго лице. Нека сега да кажем за внесените проекти за регионални програми през следващата година. В какви направления ще се съсредоточат усилията? Да, както е известно вече, по информация на областната администрация, внесените в Комисията по заетостта проекти бяха от общините Бяла, Борово, Две могили, Ценово, Иваново и Русе, както и от Центъра за психично здраве в Русе, или направо ще ги кажа общия брой 265 работни места, както виждате, повече от миналата година. Целеви групи? Целевите групи са безработните младежи, безработни над 50 години, хора с увреждане, хора с така ниска квалификация, продължително безработни, както виждате, от рисковите групи на пазара на труда. Каква е процедурата след като се извърши тази оценка от Комисията по заетостта? Какво се случва по-нататък? За да се реализира една регионална програма? В правилника за прилагане на Закона за насърчаване на заетостта всичко е регламентирано. Министърът на труда и социалната политика издава заповед за състав на комисия за оценка и подбор на програми и проекти, като нейни членове могат да бъдат само лица, които нямат материален и частен интерес от оценяването на определен кандидат и не са свързани по някакъв начин с участник в процедурата. Естествено, допускат се за оценка всички проекти, които са внесени в срок, са разработени съответно образците, които са дадени и утвърдени, и критериите от социалния министър. Класират се проектите въз основа на резултатите от оценяването, определят се онези, които да бъдат финансирани през следващата година, параметрите и така нататък. Доста изчерпателни бяхме. Може би е добре сега за финал да кажем кога ще бъде прият този национален план за действие по заетостта. Както винаги би трябвало това да стане до края на предходната година, както става всъщност, т.е. до края на декември. Можем да го очакваме. Той се разработва от Министерството на труда и социалната политика и се приема от Министерския съвет. Този ще бъде 14-тият подред.
и както е известно, се финансира в рамките на утвърдените с Закона за държавния бюджет на Република България средства за активна политика на пазара на труда. Благодаря ви, господин Атанасов. Пламен Атанасов, Клуб Работа. След песен продължаваме с актуална информация за свободните работни места към днешна дата.